Какво става, футболни запалянковци? Това, както виждате, днес ще играем Pro Clubs. За първи път ever, поне аз. Колега, ти имаш ли опит? Не, никога не съм го играл това, което е притеснително. Да, също. Така че сега ще ме какво ще става. Направихме си отбор, джойнахме и не сме себе си. Колега, обясни кой герой си и защо го избра. Ето виждате в момента на вашите екрани моя герой. Той се казва Фродо Бегинс. Колегата ще ми изпрати снимка на неговия, е така Точно както е. така. Фул сайз, неговия е Гандалф. Сивия ли, белия ли, синия ли? Не Аз ще знам. разбереш скоро. Нашия отбор се казва The One Ring. Всички фенове Василин от пръстените, този клип е за вас. Спонсориране от... Толкин. Добре, айме сега как става това, че... Значи цъкна приели или арящ. Добре, свърших го това. Чакай малко, моля, си избера схема. Виж как съм ми сложил номер 1 на гащичките, ще видиш, защото One Ring. Чакай, аз съм номер 1. Всъщност. Сега ще им какво ще стане. Добре, значи ти ще си плеймейкъра, така ли? Не знам. Това. Ето, аз се сложих, нападател съм. Ти къде си? Аз трябва да се сложа сам ли някъде? Да. Аре, аз съм тука. Ще фидваш ли, бе? Да. Добре. Ще паднем ли или ще загубим? Ау, арсеналец. Леле, перфектно. YSL Slim. Останалите Видя ли ни менеджер, имаше зелена коса? видях, кои ще са не са отборници, оле, видях тате. Ай. Добре ли съм? А ти къде си? Не, Йо, някакви не те жени виждам. има мъжи. Чакай, ти детенцето ли си, бе? Умислих за маскота. Сега ще ме видиш, брат. Тя е монетата в То с Русия ли си ти, бе? Не, бе. Виж Колко си не? подай, Това бе. не си ти. Поискай топката с... пас искаш Знам, топката. играл съм Virtual Pro. На каква трудност се играем? С истински хора, няма трудности. И не са всички. Айде, гледай какво става. Не, бе. Засада, може би? Лъки ми пише. Keep your head up. Да. Прави човека, как тича? Погледай как тичка моя. Пълен отбор. Къде си ти, бе? Защо си по-напред от мене, бе, човек? Централен хаос. Брат, attacking minded. Готов ли си? Make the run. Дай, пусни! Дай, влез вътре, влез! Дай му! С глава ли искаш? Да, бе, как? Бори се там. Значи сме инсинк. Айде, подай, бе. Стига са Чакай. лакоми. Стига са лакоми, бе. Абе, брат, аз съм като Меси. Гей, какво стана? Каква грешка? Я, пробваме. Гледай как въртя пръстеналата. Дядо бе Къде си ти, обради. къде си ти, къде? Защо не дойде да празнуваме? Не ме фаща камерата, много съм нисчек. Не, ти си бягал просто. Мачка. Истината е, че като вкара ти, аз тръгнах да се лебретвам в другата посока. Да, типично за тебе, бате. Айде! Бате. Затова аз съм на върха на атаката. Ти ме фидвай. Нямаше. Ти колко си играл тая FIFA? 3-4 мача. Аз ти казах, ти няма да мога да завършиш атаките сега. Ти казай какво ще мога, какво няма мога. Не се лък. Брат, това ми е ролята. Това ми е ролята. Не ти е ролята това. Не знам също го играем, аз съм много слаби. Срещу AI играем. Както и ние имаме AI. В смисъл, те са, примерно и те двама, преди другия отбора са, не знам. Сега им. Аре бе. Да, браво. Добра работа. Супер. Това е заради тебе, ако ни вкара тук. Заради тебе. Да, така е. Крещях му като Робъртсън и се стресна. Кой я иска? Аз? Айде сега, това е твоя момент. Защо Power Shot? Защо не я финесна във ъгъла просто? Да пробвам. Значи... Няма да бием с тебе в отбора, усещам. Той втори clear cut chance. Добре, че ме. Много са зле, брат. Между другото, видя ли ми? Виж ми името. Гошко. Па не мога да го видиш. Виж. Чакай, че аз не пазя никой, аз тръгвам напред. Той тук ще подаде. Вратаря. Аз? Човек стига ходи само напред, сериозно оставяш да с малко хора в центъра. Какво ти пука, бе, брат? Искам да спечеля първия си мач ever. Намери ме. Много искаш. Не, какво прави? Брат, шегуваш ли се с мен?
Аз съм тук да саботирам. Усещаш ли концентрацията? Не. Чакай. Ама чакай. Нали бяха много до зле, бе, що не мога да вземеш топката? Тия са зле, те не могат да вкарат гол. Това е само заради късмет. Супер. Чуден беше този пас. Тръгни. Не така, бе. Защо така прави? Така се играй. Не се играе така. Отиди, върни се назад, защото си в тъча извън терена беше. То се няма центъра. Този също. Аз съм ето тук. Това явно беше за мен. Колко положение изпусна? Стои кош кажеш? Фал. По-добре нищо да не казвам. Тук не вкараш. Да, брат, не мога да говориш така. След Да, това осъзнах. трябва да се мютнаш. Добре, това е само първото полувреме ли? Колко е дълъг този матч? 6 минути по времето, бе. Стандарт. Много е, момчета, много е. Ти виждаш, че треньора ни е една жена с зелена коса. Ти ли я избра? Не, такава ни я даде. Ти Сега. виждаш ли тактиките в момента? Не, Това не виждам... мога да го скипна. Не, скипнах тактиките. Аз не мога. Виждам някакви кътсинс. Другия не е почнал да ми даде. Добре, аз викам да вкараме поне още един за спокойствие. Какво искаш сега? Айде кажи си, какъв беше проблема? Топката искам. And let me cook. Сега тук... Добре, не ни кукнаха нас. Подай, бе! Напред съм. Добре. Мини в центъра. Така. Бягай там. Дай сега. Бах ти жалко. Еми толкова е силичката, вижу колко е. Така как ти е името? Защото може никога да не видим, тъй може да споделиш. Митрандер. Моето пак е хобит. Брат твоя бяга като... Едно е на екстази, гледай го. Как си вдига ръчичката, като иска топката. Пусни! Добре. Толкова 100. А твоя колко овера? Те аз дам. 80. Не стартират ли всички с толкова? Да, май. Ко правим, бе? О, не. Добре. Правилна защитата. Това си ти е глава. Не съм аз, това съм аз. Защо съм крилото? Не знам, нещо се обърка. Къде отиваш сега? Подай на някой друг. Не е нужно само на мен да подаваш, нали знаеш? Как ще е нужно? На тия несретници ли да им подавам? Да. Тръгвам! Дай! Добре. То ще тръгне ли? Ще тръгне. Изведи го! Аз съм човека! Трябваше да го изведеш. Той нямаш да вкара. Брат, всички знаем, че Билбо е бетър ден Фродо. Ти искаш и Фродо да си направи, не Защото е по-известен. И, брат, аз съм сигурен, че ако му смениш името, няма да има голяма разлика това как ще изглежда. Но как би го направил. Кой я иска? Кой я иска? Никой да я поиска. Защо си в наказателното поле? Не знам. Ти пеле ли си? Там ли чакаш паса? Имам лошо предчувствие за това. Беше измама. Браво, бе! Някакъв мадърпа и не мога да се откопча. Я сега. Той е нашия. Бе, брат, много ма боливат. Според мен просто трябва да не задържаш през цялото време спринта, нали? Може да го пускаш от време на време. Това не изглежда добре. Добре. Нали? Какво беше това? Запасан с отборника, не ли питаш? Не знам, не мога да ти го обясня. Но днес много взех се разиграват пред наш наказателно поле. Не ми харесва. Изведи ме. Това не съм аз. Не знам. Не говорех на тебе. Къде си ти? Ето ма. Гледай сега пас за чудо и приказ. Моя са умори. Булит. Ти брат, твърде напред ходиш, аз ти казах, не си пазиш позицията, виж аз ето тук се връщам някъде. Това е шанса. Това е шанса. Дай я на крилото на оня. Пусни му я. Така, влизай сега вътре. Уалахи! Айде! Сега внимай къв селебрейшън ще направиш. Мен ме няма между другото. Не, идвам, чакай. Не бе, защо скипна? Не съм скипнал, свърши! What? Не. Толкова се селебрейшън. Не. Братле, нищо не съм цъкал. 2:85 минута, няма шанс. Това ще е успешен клип. Ще е по-смешно, ако не бяха пребили от бой, но няма значение. На FIFA. Брат, много съм добър, прекаляваш. Брат, аз съм плеймейкър, бе, Защо брат. ми я даде сега, не исках сега. Виж, трябваше аз него да го изведа. Брат, много си лаком. Гъс? Твърде си лаком. Изведи ме! Ето го! Шанса!
Айде, Симпъл. Ела сега при мене, ела при мене. идвам. Ела при мене. Те с- Не Добре. им понесе. Виж, ние си изиграхме мача така или иначе почти до края, така че... Мерси, че гледахте. До следващия път. Това ли е аутрото? Чакай малко, чакай. Също така, може да слушате и подкаста ни, там са малко по-разговорливи и по-начетени. И така, ако ви харесва този клип, пишете ни, за да знаем да продължаваме ли с EAFC клиповете. И така, до следващия път.